Здравейте хора, аз съм Funny Pro Videos и днес ще ви покажа как се направите картина като моята на десктопа. Тъй, влизате в браузъра си. Така, пишете Panzoid. Цъкате на Panzoid и избирате си. Но, препоръчвам ви да използвате това, BG3. Цъкате на BG3. Много е лесно, направо бебешко. Ето, тук избирате си фон. Аз избирам този. Например, цъкам този, цъкам текст плюс image и сприте. Напиша някакви глупости, каквото си искате. Афро, например, афро. И си избирате в какъв шрифт да е. И може да си добавите от тук картина. И така. Цъкате на, като сте завършили с всичко, както си искате. Разгледайте всяко едно от тези, едно по едно. И ако има нещо, добавяйте, правете. И така. Това като свърши, цъкате download. Така. След това, тук ще ви излезе, че готово. Цъкате на него. Ето, афро. Може си пишете каквото си искате. Фъни, нещо, мъни, гъни, тъни, каквото решите ви. Благодаря на Борислав, че ми каза програмата OBS. Готина е. И много харесва ми като цяло. Готина програмка е. И нямам... За сега нямам оплакване от нея. И това е което искам да кажа. Аз бях Funny Pro Videos. Ако сте ми харесали, дайте палец нагоре или се абонирайте за мен. И това беше чао.